Откривам 58-то извънредно заседание на Общинския съвет Твърдица при следния дневен ред. Предложение с изходящ номер 4067 от 21.7. Определяне представител на Общински съвет Твърдица в Общото събрание на Дружеството по заетост и структурно развитие Нова Загора ООД и неговите правомощия. И предложение с изходящ номер 4068 от 21.7.26 година относно промяна състава на постоянна комисия при Общински съвет Твърдица. Имате ли други предложения по отношение на дневния ред? Ако няма, който е съгласен с така предложения дневен ред, моля да гласува. Приема се. Против? Въздържали се? Няма. Така, преминаваме към първа точка. Предложение от Атанас Христов Атанасов относно определяне председател на Общински съвет Твърдица, относно определяне на представител на Общински съвет Твърдица в Общото събрание на Дружеството по заетост и структурно развитие Нова Загора ООД и неговите правомощия. Уважаеми дами и господа, в Общински съвет е получена покана с входящ номер 3981 от 15.5 от Друми Митев, управител на Дружеството по заетост и структурно развитие Нова Загора относно свикване на Общо събрание на Дружеството, което ще се проведе на 29.7. тази година с приложени към него материали по дневния ред. Необходимо е Общински съвет Твърдица преди посочената дата да приеме решение, с което да се упълномощи представител в Общото събрание на Дружеството и определи правомощията му как да гласува по отделните точки от дневния ред. Първо, комисиите. Господин Кадир е водещите. Комисията по бюджет и финанси е така направеното предложение. Като имаме предложение за представител да бъде избран председател на Общинския съвет господин Атанасов, а при невъзможност да присъства господин Лазаров, комисията при направеното предложение. Комисията по общинска собственост. Приехме така направеното предложение. Господин Султанов, комисията по образование. Устройство на територията. Комисията прие така направеното предложение. Комисията по социална политика. Комисията също прие така направеното предложение. Благодаря. Имате думата. Госпожа Жмеров, заповядайте. Господин Атанасов, тъй като сесията се свиква на основание член 65 алинея 4, а тя гласи, че се свиква при събития, за които се налага спешно свикване на Общинския съвет Твърдица, председателя насрочва извънредно заседание, на което се обсъждат само събитието, по повод на което се превежда заседанието. Моля да уточните спешността, в която се свиква тази сесия за тези две точки. Кое е спешното? Срок. От кога е известен този срок на Общински съвет? На мен не е известен от началото на месец. Аз питам на Общински съвет, не на вас. Общо. Може? Да, заповядайте, господин Тараджев. От името на Общински съвет, ако ми позволят колегите. Госпожо Шмирова, предвид взето решение на Общински съвет, с което бяхте уведомени сроковете за подаване на документация към Общински съвет Твърдица и предвид струпването им в голям размер и невъзможността на колегите да се запознаят с материалите, и очаквахме по-рано да получим за този месец документация, в която да се проведе редовното заседание и комисиите на Община Твърдица, тъй като не получихме такива. Имаше точки, които така или иначе трябва да ги приемем. Не може да ги оставим поради датата, както ви каза председател на Общинския съвет. Затова ще ви помоля на базата взетото ни решение до коя дата да бъдат предоставени документациите в Общински съвет, а при невъзможност да ги представите, да може да се бъде организирано както трябва заседанието на Общински съвет Твърдица. Благодаря ви.
Заповядайте. На 2 юли е имало сесия. Както се уточних, на 2 юли сесията беше с 30 точки, госпожо Шмирова, имаше в последния момент наложителни точки, които трябваше да бъдат вкарани и вие сама знаете. Тя беше юли. Други питания? Да, заповядай. Госпожо Шмерова, имам един конкретен въпрос към вас. На какво основание се интересувате от датите, от хронологията на свикване на сесии? Какво точно искате да разберете? Аз лично не мога да ви разбера. Внесете малко разяснение, ако обичате. Господин Таранджиев отговори достатъчно изчерпателно. На всички стана ясно защо днес има и заседание на комисиите и извънредна сесия. Благодаря, господин Вие Кралев. да ми отговорите, не господин Таранджиев. Отговорих ви. Вие задавате въпроси за дати, за хронологии, за причини, за свикване на... Господин Кралев, това беше моят Отговорете ми отговор. конкретно. Отговорих. Кое точно ви притеснява? Ами задавате безумни въпроси, госпожо Шмерова. 29 трябва да има заседание. Кога да го направим? Значи, ако искате да нямаме представител, кажете го. Защото ви така направихте да нямаме вече сграда на социалното и не обвинявахте. Защо не му говорите за нея? Защо тя не функционира по-скоро? След ремонт не функционираща сграда с 3... Натам говорите. Господин Таранджиев, моите въпроси бяха единствено и уточняващо само по точката. Припомням ви, че съгласно правилника на Общинския съвет на извънредни заседания се и разискват единствено само точките в дневния ред. Благодаря ви. Само нещо да кажа. Не за първи път на извънредно заседание се провеждат и комисии, госпожо Шмерова. Във времето назад е така. Със сигурност, вие питате, при мен имам много запитвания от граждани, които си чакат преписките и не са вкарани. Нали? И ние за тях ще питаме. Има забавени преписки, някой ги трупа на бюрото, да втасат или да там за подпис. Има ги тези неща. Ще ги коментираме или да ги ползваме за други цели. Така че не виждам драма в случилото се днес. Вие като го драматизирате, нали, там си позволявате трък с ножичката, знаете там как постъпвате, когато се определят възнагражденията, тъй че на ход сте. Благодаря. Господин Трансов, може ли една препоръка така, добронамерена от моя страна към вас като председател на Общинския съвет? Да, слушаме. Друг път да се консултирате с госпожа Шмерова, дали е целесообразно, дали е законно да свикате заседания на комисии и на Общински съвет. Благодаря. Благодаря, господин Кралев. Ще се възползвам. За да избегнем въпросните безумни да... Все пак е първо заседание Приема се да има пропуски. като председател. Днес ще караме по-меко и по-леко. Да, благодаря. Заповядайте, госпожо. Понеже името ми беше намесено от Кралев, смятам, че не с мен е трябва господин Атанасов да се консултира свикването на това извънредно заседание, а с основния вносител на предложението, а именно кмета на общината. Вие искате диалог, искате разбирателство с общинска администрация, но мисля, че не сте съгласували това свикване на заседанието с кмета. Дали има намерение да входирва за идната седмица предложение или за тази. Така че получих отговор на въпросите и си благодаря. Достатъчно ясно сме го коментирали и дата сме определили за предложенията. Нали? Друга тема е, друг път ще ги коментираме, достатъчно време има, така че със сигурност има какво да се каже по отношение на предложенията и преписките на гражданите. Нали? Защото мога да ви цитирам и случаи, в който, да речем, се ползва за други цели. Нали? Не, че е предложение там на някъде, както ще да е. Аз съм лично съм потърпевш от нещо там, така че сега ще се въздържа, но рано или късно ще го кажа тук в тази зала. Заповядайте, господин Борисов. Имам предложение да прекратим дебатите. Добре. Който е съгласен да прекратим дебатите, моля да гласува. 17 за. Да. Така. Иначе. На основание. На основание
член 21, алинея 1, точка 9 и точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 15 за упражняване от наредбата за упражняване правата на собственик на община Твърдица върху капитала на търговските дружества, Общински съвет Твърдица реши: определя за представител в Общото събрание на дружество по заетост Нова Загора общинския съветник Атанас Танасов, а при невъзможност да присъства, да бъде защитен, да бъде заместен от Петко Борисов Недов. Относно предложения дневен ред, същия да се гласува както следва. По точка 1 от дневният ред: приемане отчет и баланс за 2025 година за. Точка 2. Избор на председател и протоколчик, които се избират за период от една година, считано от дата на Общото събрание за. Предложение за председател Катя Динева. Предложение за протоколчик Нетка Слава. Решението се взема на основание член 60 алинея 1 от АПК, допускане на предварително изпълнение. Така. Преминаваме към поименно гласуване. Анелия Стоянова. Атанас Танасов. За. Байрам Рашидов. Бисер Бойчев. Валентин Лазаров. Геро Колев. Димо Стоянов. Димко Валев. Йордан Кралев. Колю Кадирев. Красимир Куртев. Мирослав Дяков. Петко Борисов. Петко Таранджиев. Светла Георгиева. Христо Султанов. Хюсейн Куа. 17. Решението е прието. Благодаря. Преминаваме към следващото, към предложение 4068 относно промяна в състава на постоянна комисия при Общински съвет Твърдица. Уважаеми дами и господа общински съветници, във връзка с настъпилите промени в ръководството на Общинския съвет е необходима промяна в ръководството и състава на постоянната комисия към съвета, а именно постоянна комисия по общинска собственост и местно самоуправление, жилищна, стопанска, инвестиционна политика, оперативни и други програми и проекти. В тази връзка, в рамките на своите правомощия, предлагам Общински съвет Твърдица да вземе следното решение. На основание член 21 алинея 1, точка 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 5 алинея 1, точка 1 от Правилника за организацията и дейността на Общински съвет Твърдица, Общински съвет Твърдица реши: избира за председател на постоянната комисия по общинска собственост и местно самоуправление, жилищна, стопанска, инвестиционна политика, оперативни и други програми Йордан Петров Кралев. По комисии, господин. Бюджетната комисия прие предложението. Господин Султанов. Господин Борисов. Комисията по социална политика прие предложението. Господин Рашидов. Комисията прие така направено предложение. Приехме Господин така Таранджиев. направеното предложение. Комисията по нормативна уредба прие направеното предложение. Благодаря. Имате думата за въпроси и питания. Други предложения? Шмерова. Да, заповядайте, госпожа Шмерова. Виждам, че в текста на решението сте посочили и член 5 алинея 1 точка 1 от правилника. Член 5 алинея 1 точка 1 гласи, че Общински съвет създава постоянни и временни комисии и избира техните членове. Към този момент Общински съвет има избрани комисии с съответните членове. Тук в случай, че имаме подадена оставка от председател на постоянна комисия, смятам, че трябва да влезете в хипотезата на член 46. Сега. Алинея 1 или алинея 2. Я още веднъж го прочетете и може и да не се съглася с Добре, вас. Общински съвет създава постоянни временни комисии, избира техните членове с мнозинство, повече от половината от общия брой. Така. Сега. Избор на член. Ама вие пишете, че изберете председател. Той не е ли член на тази комисия? Добре. Какъв е проблема? Не виждам. Добре, съгласна съм. Да. Господин Таранджиев. Че се запознаете детайлно с правилника, госпожо Шмерова. И вие трябва да го направите. Да, явно сме го направили по-добре Добре. от вас, защото много по-добре от вас явно приложение едно към този правилник тълкуваме, което е поднормативен законов акт. Тъй, че ще ви предложа по-добре да го изчитате наистина. И особено приложение едно. Благодаря ви.
А господин Кралев само извън протокола, само в тази комисия ли влиза? Не, съвсем не, госпожо Ишмет. Кога ще бъде гласуването ви в друга комисия? Другия път. А господин Атанасов, вижте, напускате ли някои комисии или не? Да, аз за това питам. Да не да има друго извънредно заседание. Госпожо Ишмет, това са